Да коментираме нещо. Ще го смачкам! Добър ден, уважаеми зрители. Намираме се на Олимпийския басейн в Мюнхен. Спас Цветанов се готви за... Мисля да му спукам резания гъс. Да чуем първите думи, да, участниците. Малите го то сесовски сигурно, нищо не разбира. Не знам какво правят турци на европейско първенство. Роми още по Видяхме заканите на двамата състезатели, да видим вече какво могат. Защото на приказки са Да. По един, големата награда е курс брана. Голем коняк. Добре. След този голям стимул, Спас се отправя към своя коридор. Смо към флага, към турския флаг. Ходи от другата страна, бе. Вие трябва да сте в различие. Кой първи пипне това? Ходи е там. Ходи е в тава. Няма един от една страна, други от другата, бе. От двете различни страни. И кой първи докосне там? Това. То не мога да фанеш целия басейн, обаче. Така. А той е там. Те са всички там. Не, да знам да е такова. Гледайте го да е опрял с гръб в стената. Чакай се, айде гледам. Опрял, готови? Айде, той ще ви даде старт. Значи, слушай, това е тренировъчно. На третия път тръгвате. Раз, два, три. Дай! Кой? Дай, по-сериозно! Дай за още малко! Дай! Есмо е първи. Първи е Есмо. Падна! Спас е бите. А би ли бе топе? Бите, да. Кашалото от тихо. Но е дисквалифициран. Много плава, като морш. Като тюленче се пускал. Джинче, Спасе, Джинче. Есмо, първи думи след победата, ела. Кажи нещо умно. Нищо, че изгледаш тъп. Ами някаква да коментирам. Просто избрах подходяща химия. Спаши, ти ще кажеш ли нещо или да привършва? С тия треньори и става федерация. Това е, което мога да покажем. Готови се за следващите олимпийски игри. Благодаря на двамата участници и до нови срещи.